Здравейте, мили ученици! Вие сте с видеоуроците на образователен център Изкони. Аз съм Гергана Йоцова, учител по български език и литература. Днес с вас ще се занимаем с задача 25 от модул 1 Националното външно оценяване за 7 клас, а именно задачата, в която от вас се очаква да напишете теза, т.е. да изразите своите впечатления от съответен цитат или реплика на герой. За да не сме така голословни, в този урок ще работим върху задачата, която се падна през 2025 година, а именно репликите на Серафим. Какво съм направил? Никому нищо не съм направил. За тези от вас, които не са запознати с това какво представлява задача 25, дословно съм написала условието. Запишете в текст от 3-4 изречения какво е внушението на думите на Серафим от едноименния разказ. Хубаво е, когато отговаряме на тази задача, вие всъщност да си изясните за себе си какво ви питат. Точно както в една математическа задача ви питат нещо конкретно, вие трябва да знаете и какво конкретно ви питат в тази задача 25. Затова е хубаво да си съставим план и в този план под точка номер 1 аз съм записала термини. Това означава да се изясним какво означава, например, думата внушение. За всички ученици е ясно какво означава внушение. Внушение, казано най-простичко, е впечатлението, което дадени думи или някакъв стих от дадено произведение или лирическо предизвикват от вас. Какво впечатление ви съставя съответния текст. И ето в случая това, което ви питате, какво впечатление у вас оставят думите на Серафим, какво съм направил, никому нищо не съм направил. За да имаме правилен подход към решаването на задача 25, е добре първо да се запитаме кой е произнесъл тези думи, в какъв контекст и защо са произнесени. На първите два въпроса и даже и на третия можете да отговорите единствено, ако познавате произведението. Всяко произведение има послание и затова вслушвайте се в думите на учителите си, които ви казват, четете произведенията. Трябва да сте запознати с това, което пише в произведението, да можете да изведете основното послание, да знаете репликата от кого е произнесена. Именно така ще можете да я разтълкувате по-добре. Когато успеете да отговорите на въпроса какво е внушението, т.е. какво впечатление оставя у вас съответната реплика, вие ще изведете своята теза, т.е. твърдение. Преведено на български език, теза означава твърдение. И ето сега, отново повтарям, минаваме на стъпка 2. Изяснили сме си какво означава внушение. Минаваме на стъпка 2. Защо са произнесени думите? От кого? За нас е ясно от условието на задачата. В какъв контекст, в каква ситуация и съответно да изберем ключовите думи. Има такива цитати, реплики на герои, стихове от лирически произведения, в които не можете от раз или веднага да кажете кои са ключовите думи или какво е внушението. За да си помогнем, аз съм подбрала 3 отделни цитата от произведения, които се изучават в 7 клас и заедно с вас сега ще подберем ключовите думи, за да видите как се прави това. Първият ми цитат е стих от произведението на Христо Ботев на прощаване в 1868 година. Дружина тръгва, отива, пътят е страшен, но славен. Това е така един доста лесен пример за това да изберете ключовите думи. Мисля, че на всички е ясно. Страшен и славен. Това е първото, което ни идва на ум. Ако не можете да си представите кои са ключовите думи, опитвайте с заместване. Ето сега, представете си, че стиха звучеше последния начин. Не пътят е страшен, но славен, а пътят е живописен и криволичещ. Или пътят е кален и хлъзгав. Или пътят е каменист и стръмен. Дали впечатлението, което ви оставя ето точно този стих, би било същото? В никакъв случай. Започваме да разсъждаваме. Защо казваме, че пътят е страшен, но славен? Той е страшен, защото, ако сте чели произведението, знаете, че става въпрос за пътя, който ще отведе бунтовника до неговата смърт. Славен, защото всъщност по
този начин неговия живот ще има смисъл. Той ще е дал живота си в името на идеала, а именно свободата на България. Затова автора ни казва, лирическия говорител, че пътят е страшен, но славен. Имаме още две ключови думи в този стих. Дружина тръгва, отива. Какво ви прави впечатление? Два пъти е повторен действието за отиване с два различни глагола. Това води до внушението и натрупване на впечатлението за решителност, за действие. Тоест, на едно подсъзнателно ниво за нас става ясно, че бунтовникът, който е част от тази дружина, отива, той е взел вече своето категорично решение. И ето, отбелязваме си следните две ключови думи. Страшен, славен. Обърнете внимание на ето този съюз но. Представете си, че тук беше съюзът и вместо но. Пътят е страшен и славен. Същото ли щеше да е внушението? Не. Минаваме на следващия цитат. Дойде време, ставайте, от сън се събуждайте. Помислете малко, какви може да са ключовите думи тук. Мисля, че е ясно. Метафората за съня. От сън се събуждайте, ставайте и дойде време. Когато стигнете до произведението на Добри Чинтов, ще разберете, че сънят, това е метафора за робството. Да се събудим от съня, това означава да се упомним. Тоест, това е призив на лирическия говорител към неговите събратя да се упомнят, да осъзнаят в каква ситуация се намират. Дойде време, това означава, че е дошъл решителния момент. Ставайте, повелителна форма на глагола, която още един път има такъв призивен характер и означава желание за решителност и за действие. Последен цитат. Ние сме християни. Това е реплика на баба Илийца към бунтовника, на когото тя помага, когато го вижда. Представете си сега, че баба Илийца вместо християни беше казала: ние сме хора. Така, какво би било внушението? Но просто ние сме хора. Човешко е да се помага, нали така? Тоест, нормално е да искаме да помагаме. Представете си, че беше казала: ние сме сиромаси. Какъв извод щяхме да си извадим от това? Ние сме сиромаси. Нямаше да е същия, като ние сме християни. Когато кажем за някой човек, че е християнин, какво се предполага? Какви морални качества и ценности има той? И тези, които предполагат да се помогне на другия човек, който е в беда, да разпознаем в другия човек ближен и да искаме да му помогнем с всичките си сили. Така че в тези три цитата от различни произведения, отделяйки си ключовите думи, ние достигаме до съответното внушение. Нека сега се върнем на нашия цитат. Какво съм направил? Никому нищо не съм направил. Нека да помислим, какво всъщност ни казва Серафим. Представете си, той употребява два пъти отрицателно местоимение плюс една отрицателна частица. Никому нищо не съм направил. Тоест, той казва, че неговата постъпка не е за него нищо особено. Тя е израз на най-обикновено човешко отношение, християнско отношение към ближния. Предполагам, знаете, защото този разказ се изучава в 6-ти клас, че всъщност Серафим отговаря така на Еньо. Когато Еньо на следващата сутрин, след като Серафим е дал парите на Павлина, идва и му казва: ти какво си направил? И какво казва Серафим? Какво съм направил? Никому нищо не съм направил. Какво е основното впечатление за качествата на Серафим, което може да изведете от тук? То е скромност. Чисто сърдечие. Доброта. Щедрост, защото Серафим дава всичките си пари. Всички пари, с които той трябвало да преживее през зимата. Всичките си пари дава на една непозната жена. И кои са ключовите думи в този
цитат: никому, нищо, не. И ето това възклицание. Какво съм направил? Все едно той отрича, че постъпката му е нещо извънредно, че е нещо, което заслужава всички да разберат за него. Ако отново се съмнявате дали тази реплика на Серафим изразява, както вече казах, скромност, чистосърдечие, доброта и щедрост, това, че той не очаква нищо, никаква отплата за постъпката си, помислете си, че примерно беше възможно Серафим да каже: ами да, аз всъщност вчера дадох всичките си пари на Павлина и много бих искал ти, Еньо, да отидеш и да кажеш на всички. Искам да се знае за тази моя благородна постъпка и всички хора да знаят колко добър и щедър човек съм. Дали тогава щяхме да говорим за тези качества, проявени от Серафим? Щедрост, чистосърдечие, доброта и щедрост. Не. Ето това е един сравнително лесен начин да си извадите сами внушението т.е. впечатлението, което ви оставя съответния цитат. Искам преди да завърши да ви кажа, че след като извадите ключовите думи, тогава вече и след като си оформите основните внушения, т.е. основните впечатления, които съответния стих или реплика са произвели във вас, трябва да преминете към така нареченото наблюдение на език. Тоест, това е момента, в който вие да отделите тези изразни средства, с които е постигнато внушението. Това са, например, възклицания, риторични въпроси, метафори. Ето както метафората за съня. Съня е всъщност робството, робското примирение. Това е съня. Епитети, повелителни форми, повторение на глаголи. Ето тези съюзи, тук казах ви смисълът и ще го видите, ако кажем страшен, но славен, е с един смисъл. Ако кажеш страшен и славен, е със съвсем различен смисъл. Така че, след като преминете през точка 1, ключовите думи, започвате наблюдение на езика. И би трябвало да покажете как всъщност изразните средства, които са употребени в съответния цитат, спомагат за усилване на внушението. И след като ви стане ясно това нещо, ние вече можем да пристъпим към обличането на цялата тази теория в 3 или 4 изречения, които са необходими за вас. Изречение 1 би трябвало да включва автора, жанра, героя. Изречение 2. Какво е внушението на цитата? Тезата, това е вашето твърдение. Ето в съответния случай вие твърдите, че репликата на Серафим е израз на неговата скромност и доброта. И в изречение 3 обясняваме с помощта на какви изразни средства е постигнато това. Нямаме време тук да изпишем цялата теза, но в коментарите под урока ще видите подробен план, заедно с изписаната теза. Благодаря ви за вниманието, до другия път!